Здравейте, драги зрители! Аз съм Любо и сега ще започна спускането по една относително стръмна пътечка. Всъщност пътеката няма име, поне доколкото аз знам. Ето я, тази е пътеката. Тя отива чак до разклона, който е горе на пътеката, пътя по-точно черния, за местност Черковното. Така. Да започваме спускането. Ое! Технична пътечка. Доста шишарки има. Камъни има, всичко има. За такива колелета като моето, без задно окачване, си е направо цяло предизвикателство. Такива пътеки. Но аз съм се свикнал за това, че нямам никакви проблеми. Тези мушмуроци пак се разбесняха тук. Така е, трябва да пазят. Няма начин. Трябва да са страшни и трябва да лаят и да пазят. Е на ниво. Разбира се. Поредният сливенски ебалник. Ей, не са наебах ти, бе! Не са насексах ти, бе! Идиоти! Чак ми става смешно от простотията им на такива. Същото. Ето тук другия ебалник. Аз това съм ви го показвал, драги зрители. Не скажи га. На моменти направо ми се провлачва леко говора. Не ми е много приятно в живота. И съм изморен вече от изкачването.
дода до тук, имаше изкачване, което не е малко. Така, тук сме пак на част от трасето за Сливенското състезание по планинското везде кос-кънтри стил. Всъщност аз тая пътика се наричам умрялото куче. Ми е кратко, малко по-кратко като наименование. Пък и звучи готино и смешно. Умрялото куче. Днеска ми е по-лежерно карането така. Не развивам чак толкова за големи скорости. Е, Любчо, като не внимаваш, гледай напред, бе, и какво има пред теб. Да.
Обадите му това.